Здравейте, аз съм Йоси, а това е каналът Електростар. Питаме се, знаеме ли как правилно се монтира контакт? Сега ще ви покажа. В случая имаме да монтираме контакт, вътрешен монтаж. Преди да започнем каквато и да е работа, трябва да проверим кой от проводниците е фазов и кой е нула. Така. Установяваме, че левият проводник е фазов, средният е земняк, а в ляво е нула. И по цветове са така. Най-тъмният проводник е фаза, синият е нула и жълто-зеленият е земя. След като сме установили кой проводник какъв е, отиваме да изключим напрежението. Така. След като смятаме, че сме изключили напрежението, сме длъжни да проверим. Проверяваме, нямаме напрежение. Първо, както сме се разбрали, работиме предимно с изолирани инструменти, на които изолацията издържа до 1000 В. В случая няма да работи под напрежение, но въпреки това е хубаво да работи с такива инструменти. Какви инструменти са ни нужни за нашия монтаж? В случая са ни нужни отвърки PH1 и PH2. Индукционна отвърка или фазоуказател, с която да проверим за отсъствие на напрежение. Заглувачка и комбинирани клещи, с които да редуцираме дължината на кабелите, ако сметнем, че са дълги. Така. Ето го и нашия контакт. Контактът е двоен, ще го сложим вертикално. Сега, той има защитна капачка, която също е декоративна и защитна. Ще махнем посредством тези винчета. Ще развием тези винчета и би трябвало лесно да се откачи капачката. Така. Това ни е самият контакт. Какво представлява? Има 3 болта за присъединяване към нашата мрежа. Един условно ще бъде фазов, от другата страна 0 и по средата ще сложим земя. Това е на общи линии устройството на нашия контакт. Сега, ако имаме двупроводна инсталация, задължително трябва да направим мост от нулевата клема към клемата на земята, пиновете на земя. Как ще направим тази връзка? Посредством кабелче правим мост между нулевата, която ще бъде нулева, и пиновете за земя. Стягаме болта на земния пин. Така. И оставаме по-бавно за нулата, за да може нулевия проводник, като го сложим, да стегне и така ще осъществим връзката. И какво ще има нашия контакт? Ще има фаза, 0 и защитно зануляване. Няма да е заземяване, а зануляване. Каква е идеята? Идеята е, ако избие корпусно напрежение, от тук да направи връзка с 0 и автоматично предпазите да изключи. Така, това ни е монтажа, ако имаме само фаза и 0, при положение, че няма земя. Но ние в случая имаме земя и този мост не ни е нужен. Махаме го, това е само за демонстрация. Така. Относно височината на контактите. По стар социалистически стандарт, комунистически, контактите се монтират на 60 см височина от готов код. Така. Това е в случаите, когато нямаме други особености. Други особености значи, ако имаме някакви мебели, които да изискват височината да се коригира нагоре или надолу, стандартът социалистически беше 60 см. Европейският стандарт в днешно време е 30 см. Така че навсякъде контактите, ако няма нужда от корекция заради мебелите, се монтират на 30 см. В случая имаме от стария социалистически вариант на 60 см. Така. Продължаваме с монтажа на нашия контакт. Какво следва? Първо трябва да минем жилата.
и жилата, ако стигат от единия край на конзолата от долния до горния, като дължина, значи са ни напълно достатъчни. Ако са по-дълги, ги редуцираме посредством комбинираните клещи. Сега, имаме едно по едно и заголваме жилата. Условно, някъде около сантиметър и половина, ще трябва да имаме заголено жило, за да може да влезне достатъчно добре в клемата на нашия контакт. Продължаваме. Така, ръчката, земното и сега фазовият проводник. Така. Идеално. И сега пристъпваме към свързването на самия контакт. Развиваме малко болчетата и поднасяме. Тягаме много хубаво, както се казва, преди скъсване. Тук не е добре да имаме по-добра връзка, защото нашия контакт ще не горе. И слагаме фазовия проводник от другата страна. Така, след като са монтирали и трите жила, прибираме ги да влезнат в конзолата. Посредством методът на пружината. Малко ги отдуваме, е така, за да може да подадат навътре. Така. Горе-долу, така трябва да е на този етап контакт. Сега, за да сме сигурни в отвисирането на контакта, може да използваме лазерно нивелирач. Като това. И пускаме отвес. Така. В случая този отвес минава през единия, средата на болта и средата на другия болт. Така ще поднесем контакта, за да е точно на двата болта. Така. Идеално. И сега вече пристъпваме към монтиране на клемите, с които се фиксира контакта към конзолата. Пак поглеждаме. Нивелацията дали не е добра. Показва, че е добра. Нивелира. И стягаме. Така, проверяваме нашия контакт, гледаме хубаво да влезем, клемите да се опират. Поглеждаме го, след като преценяваме, че е добре, вече може да сложим неговата защитна капачка. И да фиксираме посредством нейните болчета. Пак поглеждаме, лазер понява пред болчетата, няма също място, така че смятаме, че е добре контакт. Добре, отвесираме. От наобщи линии, това е монтажа на нашия контакт. Сега оставя да възстановим напрежението и да измериме дали имаме фаза му и земя. Така, възстановихме напрежението и сега следва да проверим нашия контакт, дали има фаза му и земя. В случая да имаме някакъв модифицет
и проверяваме. Вкарваме книги, други. 237, 238, 238. Сега, тъй като ние сме монтирали този контакт и знаем, че от лявата страна е фазата, вкарваме на фазата, докосваме един от пиновете и гледаме 238, което значи, че контактът е заменен. Това е в нашата линия, нашата проверка. И следва да смятаме, че нашия контакт е готов за работа. В най-общи линии това е монтажът на един контакт. Няма нищо сложно. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, харесайте видеото и ударете една камбанка да получавате новите видеа. Благодаря ви много и чао!